Събрани са 673 481, но това не са подписи. Това са 673 481 съдби. 673 481 мечти. Така че държавата е необходимо да се съобрази с тези мечти и съдби. Толкова са събрани. По закон трябва да са събрани 400 000. Събрани са 673 481 мечти. Не могат да го отхвърлят, защото по смисъла на Конституцията и на Закона за пряката демокрация, това трябва да бъде проведено като референдум. Тези въпроси трябва да бъдат проведени като референдум и народа да каже дали ги одобрява или не. Политиците нямат никаква дума в момента. Очаквате ли проверката на ГРАО да покаже 400 000 валидни? Вижте сега. Това са 673 481 подписа на 673 481 личности. ГРАО ще покаже това, което е истината. Това е истината. Да не мислите, че това са измислени подписи. Кой да влиза в политиката? В какъв план? Не мога да ви разбера. Това, което правя в телевизионното предаване, също е политика. И вие правите политика в момента. Очаквате дали ще се кандидирам за президент ли? Или за министър-председател? В момента има 673 481 подписа, които ще бъдат внесени и държавата е необходимо да се съобрази с тях веднага, по смисъла на закона. Господин Трифонов, въпросите не могат да ги променят, притеснява ли? Моля, кое да променят? Не могат да ги променят, че да ги променят? Кой да ги редактира? Народно събрание. Не може да ги редактира, това е волята на народа. Народното събрание е избрано от народа, народа е решил тия въпроси да бъдат подложени на референдум. И това е изяснено в Конституцията. Не могат да променят нищо. Ако го променят, това ще е нарушение на законите. Президента беше инициирал... Белене. Ако ги променят, ще си понесат всички последствия. Не искам да коментирам. Това хората са решили, пак ги казвам. 673 481 съдби са решили да подложат на референдум тези въпроси. Политиците са избрани от хората. Ако не се съобразят с тези 673 481 личности, ще си понесат последствията. И всякакви. Какви? Добре, ще наблюдавате процеса тогава. Този път надявам се и да го отразявате, защото вие не отразявате този референдум в продължение на 3 месеца, а сега ще го отразявате, предполагам, защото зад него стоят 673 481 личности. Това е. Радвам се, че открихте референдума, между другото. Той е от 3 месеца. Куликов е основният носач. Заповядай, Иван. Thank you.